Италия върна група от 12 мигранти от Албания, където бяха временно настанени. Преди два дни съдът в Рим обесили правителствено постановление, което въвежда в експлоатация италиански бежански центрове зад граница. Тяхното създаване беше одобрено и от председателя на Еврокомисията. Мярката се отнася само до мъже и целеше да ограничи притока по море към Апенините. Италия възнамерява да вложи 670 милиона евро в подобни бежански центрове за 5 години. Премиерът Джорджа Мелони се възпротиви на съдебното решение и свика заседание на кабинета за понеделник. Тя заяви, че е твърдо решена да въведе спорната мярка. Предизвикателство е да се отговори на нуждите на италианските граждани, когато има съпротива от определени институции, които трябва да помагат за решаването на техните проблеми. Смятам, че решението на съдиите в Рим е пристрастно. Това е очевидно, тъй като някои съдии вече бяха критикували споразумението с Албания, преди дори да разгледат детайлите по него.